Нямаше защо да се стига до подобно напрежение. Ние видяхме, поне от нашите камери, без да твърдим, че това е така, че първо привърженици на ЦСКА разбиха оградата и влязоха на зоната, обозначена като писта. Сега виждам, че и леко от терена може би закачат, тъй като дисциплинарният правилник е красноречив. Той диференцира зоната между трибуната и пистата, дали нахлуването е на пистата или пък е на игралното поле, и там варират наказанията, глобите, предупреждаване за лишаване от домакинство и лишаване за домакинство от една до три срещи. Когато е спрян матча, в случая той не е прекратен, той е само спрян. Гено, не знае откъде да започна. Няколко са нещата, които със сигурност трябва да ги отчетеме просто като факти. И те са следните. Скоро идва 2018 година. Мина рестарта на първенството ни. Условията на стадионите трябва да бъдат такива, че да не се стига до такива ситуации. Това кой е виновен и кой не, всъщност няма значение това, когато границата е прекрачена. В случая виждаме, че е именно така. Неприятно е минимума, който мога да определя за тази ситуация, за тези случки. Знаеш какво днес, готвяки се за този матч, прочетох една публикация в медиите, че от дисциплинарната комисия се предупредили ЦСКА като клуб да се въздържат техните фенове от действия подобни. Едва ли са визирали чак такива, защото клуба ще бъде наказан заради предишни провинения на феновете, и заради това ръководството на ЦСКА е разговаряло с хората, които държат агитката. Сега видяхме, че сектора е доста пълен, но малцина са тези, които го напуснаха. Въпреки всичко се стигна до тези инциденти. Някои биха ги оприличили, може би, като провокация. Чухме от нашия коментатор Илян Енев, че Тодор Христов, пък нашия репортер, е разговарял с делегата Стоян Велчев. Провокацията е дошла от феновете на Локомотив Пловдив, откъдето иде. Крайно недопустимо е, меко казвам. Фенската култура е много особена. Проявата на мъжество е част от начина на живот на тези хора, които пълнят секторите зад вратите и живяват по особен начин футбола. За тях доказването извън терена, на трибуните с песни или в такива сблъсъци, е въпрос на чест и е абсолютно нормално това, което се случва. Именно заради това трябва да бъдат създадени условия тези неща най-малкото да не се случват на стадионите. Наглед, ако без да твърдим откъде е тръгнала искрата, отбор на ЦСКА нямаше нужда от подобно спиране на матча. Публиката също, естествено, на червените. Отбора им води. Знаем, че агитките на Локомотив и ЦСКА, така можем да ги определим от лагера на враждуващите. Червената агитка в близко отношение с тази на Ботев Пловдив, докато черно-бялата е с синята на София. Но как според теб това би се отразило, тъй като стори ми се, че с една идея малко по-агресивен, по-изнесен напред Локомотив